Общинското предприятие БКС обновява 800 квадратни метра тротоарни настилки на улица Стефан Куцаров. Дейностите ще обхванат най-компрометираните участъци от източния и западния тротоар по цялата дължина на улицата. Старите плочи се демонтират и се подготвя терена за поставянето на новите, които ще бъдат с размери 40 на 40 см. Ще бъдат изградени 250 квадратни метра бетонови подходи към гаражи. Паралелно с това, друг екип на предприятието извършва ремонт на настилките на част от улица Васил Левски, от площад Свобода до улица Цветарска, както и около храм Свети Йоан Рилски. Паветата в най-компрометираните участъци в тези райони се пренареждат. Там, където има липсващи, се монтират нови. 192 000 лева са заложени в капиталовата програма на община Търговище за ремонт на тротуари през тази година. Предвидено е обновяване на настилките пред паметника на Никола Симов Коруто на улиците Петко Рачов Славейков, Паисий и Христо Ботев. Припомняме, че през 2018 общината вложи 110 000 лева за ремонт на тротуарни настилки.